Здравейте! Започваме един епизод, който аз обичам да казвам винаги, това е най-важният. Това не е най-важният, но е този епизод, който най-много ви и ни вълнува. Защо? Защото ще си говорим за авточастите. И винаги големия въпрос, оригинални или автормаркет? ОМ или подобни? Днеска съм на гости на специалиста с авточастите от Автогараж. Здрасти, Фивка. Здрасти, Саше. Моля ти се, искам да ми отговориш на всички тия въпроси. Първо ми кажи, какво е това ОМ и какво е това автормаркет? Най-голямата разлика това е ценовия клас, определено, и качеството. Оригиналните авточасти, наречени ОМ, те определено са доста по-скъпи. В повече случаи повече от 60% цената надвишава тази на автормаркет авточастите. Означава ли обаче, че автормаркета е лошо? Кога трябва да избереме оригинална и кога автормаркет? Гледам си ми наредил тук някакви неща, изглежда като магазин. Сега, това ми изглежда като оригинален, това ми изглежда като автормаркет. Прав ли съм или не? Точно така. Това е един оригинален диск, това е автормаркет диск. По-лош ли е? Но не в никакъв случай, защото особено при спиражните системи, при повечето автомобили, не знам дали може реално да говорим с марки, но в този случай... Може би, говори, кажи ми истината, кажи ми истината. Показваме един диск на АТ. В по-голяма част при автомобилите се използва спиражна система АТ. Демек, тоест автормаркетът е оригинален? Демек, оригиналните дискове са производство на фирмата АТ. Тоест, въпреки че пише Мерцедес, са ги поръчали на АТ. Точно така. Те се изработват на една и съща поточна линия реално. Разликата единствено е в штампата, печата на оригиналния на Мерцедес. Добре, а с накладките? Абсолютно същата история. Значи ето даже тук съм ти извадил един модел на оригинални накладки Мерцедес. Не съм сигурен за кой модел става въпрос, няма значение. Но пише Брембо. Ти само да видиш какво пише отгоре, да, Брембо. Значи тази накладка е произведена от Брембо. Мерцедес използват Брембо спирачна система и оригиналната накладка реално е Брембо. Добре, обаче как да разбереме, когато аз се обадя по телефона, искам си поръчам части, тогава какви части да си поръчам? Те като ми извадат 10 модела и като ми кажат аз това като го видя 35 лева накладки и... Ами в този случай трябва по-скоро да се довериш на експерта от другата страна на бюрото, както се казва, и хората да те насочат спрямо твоя бюджет, разбира се, нали, с какъв бюджет разполагате, но определено вече са изключително на достъпни цени повечето, така да кажем, висок клас авточасти. В кои части може да правим компромиси и в кои не може? Ами, как да ти кажа, компромис реално може да правим само с части, които не са по никакъв начин обвързани с сигурността на автомобила. Но сега с спирачна система, с оборудване на мотор, просто няма никакъв смисъл. Разкажи ми сега как се пазаруват авточасти. Значи имаме вариант, отиваме при майстора, пазарува той. Доста често използван в България. И не само в България особено, но като цяло хората предпочитат по този начин да пазаруват. Да, през майстора им. Опция 2 да отидеме в магазина и да си поръчаме. Точно, да. И опция 3 сега е модерно интернета. Той е интернет, възможно ли е, вярно ли е, има ли вариант за измама? Как да се предпазиме, тия неща ми разкажи. В един онлайн магазин, реално погледнато, ти имаш един каталог, който е достъпен до теб. Ти можеш да видиш частите, можеш да ги сравниш по номера, можеш да видиш техните размери, можеш да видиш техните картинки, реално как изглеждат. Можеш да видиш така наречените заменки, нали, отдолу винаги ти излизат заменки, другите модели, други марки. Много по-удобно и по-достъпно е за крайния клиент, защото представи сега ти отиваш в един магазин и заставате да си говорите с човек от другата страна. Ама реално погледнато, като има човек за тебе, той не може да ти отдели 10-15 минути да ти обяснява, че на този диск има още 6 или 7 варианта, да ти ги покаже, да ти ги изнесе и така нататък. Аз като ида в магазина и си занеса моя диск и ще го сравним, а не да ми го объркат и после да го сменяме. Защото онлайн търговията някой път няма, ти сменят нещо и ще се вътреш. Няма въобще взето такъв вариант. Винаги мога да се смени частите, значи те си защитени с закон, общо взето. Кой поръчва най-често онлайн? Всички. Ти сам знаеш, че ние имаме доста автосервизи, доли, които работят с нас. И защо автосервиза не има си поръча от фирма, с която работи, си поръча от вас? Ами защото реално той губи време в това да влезне в офиса и да седи да цъка на мишката и да види в кой от доставчици да има точно определената част, да речем. Тоест, вие сте безплатен сапорт, реално, като се замислиш, от големите сервизи си има човек, който отговаря за частите, но по-малките сервизи го няма този човек. Така, той за него е много по-лесно да дигне телефона, да се обади да каже, ето за тази кола ми трябва еди коя си час. И да затвори общо взето телефона. Какви части се поръчват най-често онлайн? Определено спирачна система, филтри, ремъци, ролки, такива неща, които са повече свързани с обслужването на автомобила. Това го поръчват, да кажем, крайните клиенти, докато от сервизите, реално погледнато, ние получаваме
заявки за абсолютно всякакъв вид части, дори за много трудно намираеми и откриваеми авточасти, поръчки, части оригинални, които се поръчват само от фабриките в чужбина. Тоест поръчвате и оригинални части. Да, определено. Доста често. Ето сега обаче един веднага контравъпрос. Така в последната минута ще ти го задам. Какво става с тия части, дето са трудни? Примерно американски. Американски части имате ли? Няма трудни. Има просто по-бавни авточасти. Така ли? По-бавни с докарването. Да, защото просто когато реално погледнато няма достатъчно автомобили на пазара, както в България, примерно отскоро, даже благодарение на тебе, реално погледнато има толкова американски автомобили. Ама хората се убедиха, че са добри американски, но това е друга тема. Ама някой трябва да ти го покаже. Ти когато не си го виждал реално това нещо, няма как да кажеш дали е добро или не. Да, най-обичам хората, които казват, това не е добро, провал ли си го? Не. Да, това е общо взето балкански така... Манталитет си ни е нашичкия. Ама ние сме си така, защото трябва сме си предпазливи. Аз затова сега с тебе искам да разговарям, за да ми подскажеш за тия неща. Кажи ми за американските части. Определено могат да бъдат доставени. Става малко по-бавно, защото в голяма степен се поръчват от Америка директно. Както говорихме, спирачки, филтри, нали, ремъци, ролки в голяма степен може да бъдат намерени на нашия пазар. Или да кажем, в рамките на 1-2 дена от Централна или Западна Европа могат да бъдат докарани. Добре, един така пак тънък въпрос. Сега напоследък е много модерно да се поръчва от Полша. Има ли такава супер, опция? Да, има, определено има такава опция. Там има доста добри цени, може човек да получи като оферта от поляците. Работят много силно. Истината е, че в България се карат много евтини коли. Автомобил е на стойност по-малко от един телефон за 2000 лева. Той не може да сложи части, дето строят по 100 лева тампона. Какво се прави тогава с тия неща? Обаждате се и ние ви консултираме кои, защото реално погледнато ние имаме доста голяма база, знаеме кои части горе-долу остават, кои не. Дори и в евтиния клас, да. За скъпия няма да коментирам, защото там, нали, повечето хора общо взето са запознати. Но в евтиния клас ние имаме горе-долу някаква представа, кои авточасти стават, кои не стават. И тоест да се доверят пак на специалист. Точно така, да. Просто трябва да се оттърсим от тази идея тук в България, че всички се опитат да те налетит, както се казва. И има, ми реално погледнато е точно така. Има хора, които се опитват да помогнат. Това е уникално. Добре, мерси за гостуването. Моля, ще идвам да съветвам за частите, да. С тебе. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Бричка.com, Facebook, Instagram. Разбира се, цъкайте на тази камбана, за да получавате видеята, защото тия информации са важни. Експертите, без тях няма накъде. Чао, че умрех от студ. Само моля ти се, искам да ми кажеш, понеже знам, че доста години живееше в Англия и го разбираш то английския техния с акцента. Кажи ми, какво е Климатроник. Не е климатроник, да стигаме в езикал. Кажи ми какво е OM? Original Equipment Manufacturer. Manufacturer? Как ще го науча английския?